За днешното чистене Експерт 1 ще е Норд, а Експерт 2 Ехо Експерт с мента и ябълка. Очаквах за обяд приятелка на гости, но всъщност променихме малко графика и ще дойде за вечер. Виждате хаоса, който цари, време е да го оправя и да измия всички чинии и тенджи. Можете да се съгласите с мен, че плотовете в кухните ни са най-използваното място в кухнята. И мивката, но за това ще се поговоря малко по-късно. За да почистим много добре плотовете и гърба на кухнята, реших да си направя домашна паста с Ехо Експерт. Този хак ще ви допадне много. Топлочките са матови и най-малкото петънце от храна или олио си личи. Ето за това първа стъпка е да разчистя цялата кухня и плотовете да са напълно празни, а след това да смеся сода с Ехо Експерт. Това е скрабът ми за кухня, хубаво го разтварям и започвам да мажа по цялата кухня, все едно мажа питка. С гъбичка изтърпвам много добре всяко едно кътче, а след това минавам няколко пъти с влажна кърпа. Времето е перфектно за коледна музика и миене на чинии. Да започвам. Любимият ми аромат на Ехо Експерт е с ябълка и мента, много свеж аромат и почиства перфектно всяко едно петънце от тенджери, чаши и чинии. Въобще препарат ли имаш, ако не прави пяна? В края на всяко миене хубаво почиствам и мивката си. Моля, не забравяйте. След като всичко е измито, трябва да бъде и полирано и прибрано по местата си. Качественият контрол Норд оцени чистенето ми много високо. Ето един хак, който ще си позволя да разкрия. Купете си букет цветя, но си купете и стръкчета мента, които скриете между листата на букет. Букета ви ще ухае още по-свеж. В ръчно направената чиния от племеницата ми слагам зелени ябълки и вече очаквам гостите си. И я ми кажете честно, колко често каните гости вкъщи?